Новата структура ще е изпълнителна агенция към министъра. Тя ще отговаря за лицензирането на доставчици за социални услуги, контрол върху качеството на услугите, ще оказва методическа помощ при разработването на стандартите, ще има възможност да налага имуществени санкции. Агенцията ще проверява спазването на правата на потребителите, които ползват социалните услуги, ще се грижи за ефективността на услугата и резултатите от нея. По думите на министър Бисер Петков, създаването на новата агенция е в отговор на вече немалко случаи на сериозни проблеми в различни социални услуги. В законопроекта се предвижда създаване на национална карта на социалните услуги, които се финансират от държавния бюджет, като по този начин наистина за първи път се въвежда планиране на национално ниво и се на практика поема ангажимент от държавата за създаване на пълна мрежа от социални услуги в цялата страна в дългосрочен план. Проектът предвижда да има общо достъпни безплатни услуги. В момента от безплатни услуги могат да се ползват само деца и пълнолетни без доходи, докато в новият законопроект предвижда безплатни услуги за всички, независимо от приходите. Те са свързани предимно с информиране, консултиране и подкрепа, помощ в кризисна ситуация. Създават се и две нови услуги за заместваща грижа. Те са насочени към подкрепа на хора, полагащи неформална грижа за свои зависими близки, както и за деца на извън семейството. Полагащите грижа ще имат право на безплатни почивки в рамките на всяка календарна година.